И с това, нека да преминем към следващата подтема, която е именно: имате ли вие ясно гледаще, или пък можете ли да посочите пример, с което словото да е променило света? И тук може би ще започнем отново с Еделина и ще се радвам да чуя нейната гледна точка. Заповядай, Еди. Благодаря. Аз мисля, че при първото изказване казах за слова променили света, Мартин Лутър Кинг и така нататък. Но говорейки за лични разговори, като всеки един човек, имам изрази, слова, реплики, които съм чула в един момент от живота си, които са ми променили моя малък свят в моята кутийка. На първо четене едната реплика, която мога да се сетя, е нещо, което ми вдъхна много увереност, до толкова, че се осмелих да плуваме. Аз в момента съм не толкова активен, но се състезавам по академично гребане. Баща ми винаги е бил треньор по гребане. Като малка не съм го обичала и чак на 25 години реших да се занимая с гребане. По време на първата ми тренировка, когато трябваше да влеза на вода, при гребането се влиза на вода в двойна лодка, имаш един човек, който държи баланс на другите гребла и ти се качваш. И при първото ми влизане на вода, другия човек беше баща ми треньора, естествено, но държа да подчертая, че аз не мога да плувам. А всички гребци преди да започнат гребане подписват декларация, че не могат да плуват. И естествено мене беше страх, че ако се обърне тази лодка целите 3 метра на гребната база в Пловдив, какво ще се случи, как ще се удавим. И съответно баща ми тръгва към лодката и аз имам една малка чантичка с моето портмоне и мобилния ми телефон, и което му казвам: нека да ги оставим в треньорската стая. Той: не, служи ги в лодката. И аз знам: как така ще ги сложиш в лодката? Аз ако обърна лодката, за първи път влизам, ще обърна, тя е малка лодка, академично гребане са такива лодки. Как така ще ги обърнеш? Единственото, което си спомням, че ми каза, беше: а ти смяташ да се обръщаш ли? Просто ми го зададе като въпрос и аз нямам какво да отговоря. Не съм влезла за да се обръщам и не се обърнах. И съм плувала, и съм гребала от тогава в язовири, 80-метрови язовири и разни други места по цяла Европа, без да се обърна в лодка. И не ме е било страх нито за секунда, че ще се обърна и ще се случи нещо ужасно отвратително. Така че понякога от хората, които значат нещо за нас, някоя малка кратка реплика, която показва, че те вярват в нас, ни помага и ние самите да вярваме в себе си малко повече. Това е моя мини пример за думи променили нещо. Благодаря ти, Еди. Със сигурност тази история олицетворява начина, по който може да използваме думите за промяна. Да даваш кураж. Добре, нека да привикаме сцената сега Благовеста, за да ни покаже нейната гледна точка и да ни покаже според нея кое са словата, които са промени света. Блага. Благодаря. Много интересно, че когато си мислех за така интересна реч, думи променили света, и аз за Мартин Лутър Кинг се сетих Джуниор първо. За неговата реч имам мечта от 63-та година, за Джон Кенеди, разбира се, някои речи и така нататък, но това, което, тъй като напоследък съм в някаква по-музикална вълна, си помислих, че всъщност много песни променят света, не само с музиката, с красотата на мелодията си, но и с текстовете, които се пишат. И се сетих за песента "Респект" на Рита Франклин от 1967 година, която помага на милиони жени в Съединените щати да вдигнат глава, да поискат равнопоставеност с мъжете, и става
един вид химн на феминисткото движение през 70-те години. И за много други песни, такива гениални се сещам, но ще спра до тук. Благодаря. Благодаря ти, Блага. Между другото, аз съм фен на Арет Франклин, така че това е спотон. Честно казано, музиката е изкуството, което е най-близо до мен, така че действително има много песни, които просто много смисъл има в тях. И сега искам да дам думата по същия въпрос на Стефка. Стефка, заповядай. Здравейте отново. Различни неща се провокираха в мен на база на това, което чухат преди малко. От Едис мислих за личните разговори, кой личен разговор ме е вдъхновил. Замислях се за хора, които за мен са наистина много важни и които променят моя живот. Защото вярвам, че не променят само моя, те променят много нагоре. Ако говорим за личности, аз бях се спряла на няколко, които така и не казах, но първия, който винаги ми резонира, е била Луис Хей, тъй като тя много говори за силата на думите и начина, по който ги използваш към себе си и съответно утвържденията, с които тя работи. След това се сетих за Тина Търнър. Наскоро изгледах нейния филм и бях доста разтърсена от тежкия живот. И всъщност това, което видях при нея, как тя се обърнала към будизма. И третото нещо, което питвам да селектирам всичко, което мина през мен, за да стигне до вас. Като личен разговор, който най-много ме е докосвал, той най-много остана като усещане в мен, върху който все още работя. Това са реплики на моя мъж, когато правя нещо и той ми казва, и аз такава, съм изумена от резултатите или че на някой супер много му е харесало нещо. Пък аз все още съм една не напълно вярваща в себе си. И обикновено той само поклаща глава, поглеждаме и кога ще започнеш да вярваш в себе си, така както хората вярват в теб, така както другите виждат теб. И това за мен е едни от най-разтърсващите разговори, защото доста често хората вярват повече в нас, отколкото ние самите в себе си. И това за мен доста пъти ме е, как да кажа, събирало точно един мокър портал. Плас. Защото словото е наистина могъщо и определено аз съм от хората, които тук сега се отклоних към темата за видовете любов. Определено аз имам нужда да го чувам. Тоест, при мен словата са наистина важни, хората около мен да ми казват различните неща, не само да ми ги показват. Защото аз така смятам, че показването може да бъде изкривено. Тоест, аз мога да си мисля, че Веско се държи по този начин, защото, аз да го оправдавам. Докато когато той го изрече в допълнение на това, което прави, аз мога да си го направя още една той не е просто, не ми се струва, той е факт. Така че, по-скоро финално малко аз се залухах и бих казала, че словото може дори да ни обърка, но ако сме в синхрон с това, което е вътре в нас, като енергия и като усещане, няма как да се объркаме. И тази война не е започнала защото просто нещо е станало, е започнало, защото нещо в някой се е породило и искал да го промени. Така че аз пак се връщам на промяната, която е в нас и на думите, които са в нас. И ако им даваме гласност, ще бъде по-могъщо и за нас, и за другите около нас. И мисля, че с това бих завършила. Благодаря. Благодаря ти, Стефи. И последният подвъпрос за тази вечер е малко по-личен. Може би започнахме тази тема с Еди, но кога за последно вие самите сте се променили след някои думи? Кога са ви разчувствали дадени думи? И тук искам да започна с Блага. Блага, заповядай. Благодаря. Благодаря ти. Аз напоследък гледам доста TED Talks и просто не мога да намеря някоя реч, която да не ми харесва.
И две от най-въздействащите за мен речи, които гледах последно, бяха във връзка с темата за self-compassion, на български може би самосъстраданието, и резилианс, което така, в която се говореше за това как да бъдем по-устойчиви на трудностите, които срещаме в живота си. И в двете речи бяха споменати лични примери, които така, много засилиха посланието и ме докоснаха. Така че, да, този тип теми са в момента така много близки до мен и тези речи успяха да ме разчувстват. Благодаря. Благодаря ти. Аз със сигурност това, което искаме или това, което се нуждаем в един момент, е нещо, което най-близо и някакси е възможно да ни разчувства. Какво по-близо до тях ще ни кажат сега и Еди и Стефка, но нека да започнем с Стефка. Заповядай. Здравейте отново. Това, което ми даде първосигнално като преживяване, беше наскоро един разговор, в който аз бях доста мрънкаща и негативна, защото някакви неща се случваха около мен и аз доста протестирах. И това, което получих като обратен отговор, не беше просто спри да мрънкаш, а наистина ми се даваха примери, с които ми показаха, че нещата, за които се тревожа, са незначителни и няма смисъл да се тревожа за тях. Но това, което ми хареса, беше точно, че не се подходи по начин, по който виж, сега ще ти кажа аз, а се подходи с разбиране и то беше разговор, който не предразполагаше да бъде откровен и честен, но всъщност се превърна в такъв. И това много, много силно ми повлия. В ситуации, в които не очакваш разбиране от срещната страна, просто си казваш, окей, поредния разговор, който ще е бла-бла-бла, но всъщност беше наистина много дълбок и искрен. И наистина си дадах сметка как моите неща, за които се тревожа и се ядосам, са просто незначителни. Това за мен беше наистина много, много добър урок. Благодаря. Така е. Понякога уроците под, може би, странна форма идват при нас и ни дават възможност да се учим. И това ни променя. Еди, заповядай и ти да кажеш своето мнение в тази тема. Еди, заповядай. Благодаря. Аз споменах личния пример, но за разчувстване аз не съм от хората, които се разчувстват. Бих казала, че да, не плача на филми, не плача на книги. Плакала съм само на симфоничен концерт, но там няма думи, това, че е необяснимо защо съм плакала. Затова внимателно се подготвям. Без грим се ходи вече на симфонични концерти. Което се сетих за едни думи, които прочетах преди няколко месеца и много ме провокираха, замислиха, беше една шокиращо нова информация за мен. За хора, които цял живот се занимават с думите. В една от основните книги, без значение книгите, където чета, нали, във всички религии, както в християнството има 10 Божи заповеди, в исляма също подобни там, не кради, не лъжи, не убивай. В будизма нравствените действия, наравно с убийството, кои са лошите неща, които можем да направим, наравно с убийството, с лъжата, има и излишни приказки. Много ме вдъхнови. В останалите религии го няма такова нещо. Излишни приказки, взех да се замислям доколко, държа да отбележа, че за будизма мисли и думи са едно и също нещо, затова има обети за мълчание. Пробвала съм преди 2 дена, съм издържала само да мълча, без да говоря. Имам желание да се наканя да пробвам пак за бъдеще.
но трябва да съм във ваканция, защото с моята работа няма как да не се говори. Но се замислях доколко спамим цялото пространство около нас и хората около нас с безмислени приказки и как, да, словата могат да променят света, но при толкова много плява се забелязват трудно истински ценните думи. Това исках да кажа, което последно ме е грамнало по отношение на думите. Благодаря ви. Благодаря ти, Еди, за тази допълнителна гледна точка, която е малко ще като контрапункт на това, което казахме тази вечер. Защото да, думите са инструмент. Като инструмент ние можем да го ползваме. Да го ползваме за добро и чрез този инструмент виждаме, че можем да променим хората и света. Начинът, по който го ползваме, трябва да бъде първо ефективен, трябва да бъде ясен, трябва да бъде с изкуство дори. То е един вид изразително средство на нас, на нашите емоции и мисли. Следователно пък трябва да бъде и, как да кажа, използван внимателно, за да направим така, че човекът среща да ни разбере. Защото ние трябва, както беше споменала, може би един път професор Диана Борисова, която ни гостува миналата година, мислите са като облак, а думите са дъжда. Само малка част от този облак излиза навън. И за това е важно да помислим как точно се изразяваме, да помислим по какъв начин ние влияем на хората и на света, да помислим кое е най-важното, което искаме да кажем, как е най-ефективният начин да го кажем и да бъдем целенасочени, да видим как искаме да променим света с нашите думи, най-вече към по-добро. И с това нашата дискусия с панелистите приключи и ще отворя към вас, нашата аудитория. Ако искате да зададете някой въпрос, сега е вашият момент. С дигане на ръка можете да поискате да ви дадем думата. Да, Ралица. Много интересно. Аз само исках да добавя, че аз съм член на Toastmaster, но не съм от много отдавна. Запозната съм с формата, но не съм много опитна в говоренето. Всъщност това ме е една от, бих казала, от слабите страни. Точно за това се записах в този формат. Също много интересна дискусия. Никога не съм била на панелна дискусия. Да, панелна дискусия. Много интересно, много ми харесаха гледните точки на всички участници в дискусията. Исках само да добавя, че на един от въпросите може би да отговоря и да дам моето мнение. Кога за последно сте се променили, или думите са променили, или словото, и исках да споделя тази история. Миналата седмица бях се записала в едно онлайн семинар на Тони Робинс. Предполагам, всички сте чували за него. Той не е от най-големите ми фаворити, така или иначе, но реших да участвам. Беше вечерта и всъщност той чрез думи и чрез това, което направи, ме накара да започна да мисля върху живота си, върху какво искам, какви са моите цели, върху какво искам да се фокусирам и целите ми за следващите години. И така започнах се върнах отново към Toastmasters на български, започнах да ресърчвам, да търся информация за клубове на български. Това, че съм тази вечер с вас, всъщност е резултат от въздействието на думите на Тони Робинс миналата седмица. Много така реален, пресен случай, който исках да споделя с вас. Другото, което исках да добавя,
нещо много важно, което не споменахме, как словото променя нашия живот, или по-скоро това са разказването на историите и приказките. Приказките, митовете и легендите, с които споделяме нашия живот, така с нашите деца, и така предаваме традицията и обичаите и запазваме българското в България или там различните народи. Също е доказано, че приказките имат, разказването на историите по-скоро, имат огромно въздействие върху хората. Те са също един елемент, който Toastmasters се фокусират върху подобряването на уменията за разказване на истории. И в тази връзка исках да кажа, че най-важната история, която разказваме, е историята, която разказваме съби на себе си. Дали можем или не можем. И това може да промени, защото аз в началото изпитвах абсолютен страх от говорене пред публика, говорене пред познати, но историята, просто смених историята, която си разказвах или си казвах на мен. И вместо страх казах, че ще бъде нещо вълнуващо, нещо ново и ще науча нови умения. И така преодолях, или може би частично преодолях този страх. И на въпроса, може ли словото да промени света, според мен да, може. Чрез усъвършенстване, инструментите и начина, по който го използваме, и може би предавайки на младото поколение добри начини за използване на словото и предаване на тези умения на младото поколение, така че да възпитаваме лидери, които ще променят света. Благодаря ти. Да, благодаря. Благодаря ти. Малко дълго стана, но... Благодаря ти много, защото която ни даде, беше много, много ясно. В смисъл, доста добре първо се изразяваш, като каза, че не си от толкова много време в Toastmasters. Мисля, че добре напредваш. Още някой иска ли да се включи? С въпрос или с изказване дори. Не е проблем. Дигане на ръка някой. Добре. Мисля, че това тогава би трябвало да е краят на нашата дискусия тази вечер. Благодаря ви, че участвахте и бяхме заедно в тази дискусия. Всеки, надявам се, е взел нещо за себе си от нея и е научил нещо важно, че думите имат силата да променят света. Благодаря ви много и отдавам отново думата на водещия на вечерта Еделина. Заповядайте. Благодаря. Благодаря. Тази наша днешна нестандартна среща остават само оценките. Предлагам да не правим почивка. Имате ли нужда? Обикновено правим 5 минути почивка, но тъй като от програмата остават не повече от 15 минути, можем